Фак! Още в началото и фил. И какво става, хора? Аз съм Dangerman PvP. И днес тук ще направим едно клипче на Survival Games До мен е Dangerman PvP. Това е Minecraft епизод 4, за колко мисля. Мисля, че да. Дирно. На мен това ще ми е втори епизод на Minecraft Mini Games в Hypixel. Както виждате, това е на телефон. Ако искате да играете с нас, IP ще има долу в описанието на моя клип. И ще може да влезете и да играеме. О, човек! Братва, чейн на такова. Чей! Ела, виж, за тебе съм. Ела, е тако. Снимате, ела. Ей, тази малко. Видях, да, добре. Някой го взел. Значи, ела, 4 секунди остатък. О, и там мъчище. Ела ги пръсне, бе. 4, 5, о, почна. Ела, и ти с ги побърсаме. Аз имам хубави неща. Малячетата умряха в началото на играта. Да. Ох, мамо. О, Криси бега First Blood. Честито. Има ли тук? Ой, не. Тимари. Къде си, Фак. бе? О, хакер. Видя ли хакера? Да. Шш, я не барай. Това е моя вече. Ти с брадва ли си? Да, стом. Знаеш ли го гоня сега? Убиваме и тази. Първа. Ау. Даже не можех да ударя макар. И аз. Ей, тапанар. Случай. Къде си, бе? Ау, кой ма би? Курва! Не! Момичета там били, бе! О, мага, аз не можах се оправя това, аз едвам се такова. Вече, че не би. Хора, ще се видим в следващата игра. И хора, ето ни в следващата игра. Нека печели. Боснах се в колчето. What the fuck? Това не е колче ми ограда. Да, тук не го май. Пак съм почти до тебе и пак сме на същия. Да, и аз така. Бах ти мапа. О, супер! И аз, братва. О, бутушки! Ще взема и за тебе. Аз имам бутушки. Ледър да са. Защото моите да. Да, аре, ела напреди. Чакай, че не мога да се оправя 6 това. секунди, ела ги пръснем. Не мога да се оправя това с... Сега чакам само да почнем и ги убивам. Почнахме, давай! Кили! Кили екстрим. Бой! Бой на курва! Че ще убият тебе. Кто пък назади? Иланчи някакъв айрон голям ма прибива. Сърце. Искам ти Ансунга. Опа. Го пак не ди мен, бе. Извиняй. Иди му вземи Ансунга. О, така е пълн с честви. И... Даниел, де би мен, вече. Да бия, аз съм далече от вас. О, и двамата ги взехме по един. Не, аз съм бил. О, фул броня, Стив. Има ми сноп. Латка да го изям. Или има рефил. Знаеш ко, да го оставим, искам рефила. Давай, рефилнаха се. Да. О, Ансунг. Ансунг. Аз имам Ансунг. Браво. Да, че го убил, не. И си геп Ансунга. Трябва ми единствено такова. О, имам дървен сорт. Чакай. Не бях аз. Ой! Ела го пръснем, бе. Аз съм с камената. Но какъв си ти, бе? Аз съм с камената, брата. Чай, пън са. Тук съм човек. Чакай, бе, чакай. Ох. Ау. Не ме би. Аз съм само един човечец. Умре. Само го докоснах и ма не. О, мерси много. Къде си, брат? Бой! Чакай, не ди им сърмята и изчакай аз да дойда по нея. Бой, хилът ми. Хора, филм. Не съм знае. Как е? Човек. Чекай, колко съм убил? 8. Виж 8 кила, ти колко имаш? 10. Майка ти, бай, цъкай плеги. Добре.
Еми хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се ви е харесало. Ако е така, дайте един лайк, абонирайте се за мен и очаквайте още много клипа. IP-то ще го има в описанието. Благодаря, че беше с мен и ще се видим в следващия клип. Чао!